Всяка държава си има мафия, а в Република България мафията си има държава с един от основните центрове – град Сливен. България е страната на неограничените възможности в Европейския съюз. Само тук е възможно да бъде овладяна една цяла държава от мафията и град Сливен да бъде пилотния проект на това овладяване. Тук в града си имаме капо де тути капи Йордан Лечков. Тук всичко принадлежи и се разпорежда еднолично от Йордан Лечков. Бизнесът на град Сливен се управлява от Йордан Лечков. Абсолютно всички фирми, които са свързани по някакъв начин с изпълнение на общински, държавни и европейски проекти, се определят от Йордан Лечков. Това е новото лице на европейската мафия. Благодарение на две поставени лица, Евгений и Коста Петкови, които се явяват управители на всичките му фирми, поставени лица на Йордан Лечков, са овладени 90% от общинските и държавни поръчки на град Сливен. Освен това, има и придобито частно дружество промишлено газоснабдяване, което е концесионера на газ, в което биват убити, разстреляни бившите съдружници на Коста, постоянното лице Коста Петков, Александър Тасев, бизнесмен и кмета на Елин Пелин Янко Янков. Сега това дружество е собственост на кмета Лечков чрез постоянното му лице Коста Петков и стопанисва газопреносната мрежа на град Сливен за следващите 35 години. Чрез тези две поставени лица се овладява финансовия ресурс на един цял град. Този финансов ресурс се превръща в едни големи хотели, които седят празни, защото гражданите на град Сливен отказват да ги посещават. Отказват не защото не са хубави, отказват като наказание за това, че са построени с пари, които са присвоени. Благодарение на тези огромни финансови потоци, стичащи се от Европа, от държавата, от общината към престъпния кръг на Йордан Лечков и с помощта на протекциите от най-високо ниво от държавата в лицето на премиера и вице-премиера, в Сливен държавността бе поставена на колени. Държавата липсва в град Сливен. Тук гражданите на град Сливен не очакват да бъде раздадено правосъдие. Благодарение на това престъпно управление в град Сливен властва нищетата, властва мизерията, властва липсата на изход за всеки един нормален работещ човек. Тук няма алтернатива управлението на Йордан Лечков, освен да хванеш първия самолет за Европа и да отлетиш някъде, където хората струват нещо, някъде, където труда и се заплаща. На фона на мизерията, на високата безработица и корупцията се издигат като паметници на зле разбраните капитализъм и демокрация в подножието на Карандила хотелите на господин кмета Йордан Лечков. Аз искам да говоря не само като общински съветник, но искам да изкажа мнение като гражданин на този град. Дали нещо се случва в Сливен или не, зависи само и единствено от икономическите интереси на кмета Лечков. И когато инвеститори почукат на вратата на неговия кабинет, се сблъскват с безкрайна арогантност и безгранична алчност. Не можем да забравим красивия гол на футболиста Йордан Лечков в мача срещу Германия през легендарната 1994 година на световното първенство по футбол в САЩ, който ни направи бронзови медалисти.
Не можем да забравим щастието и сълзите на българите тогава. Помним. Именно това разпалва допълнително недоволството и омразата на гражданите на Сливен в наши дни. Хората тук в нашия град пари нямат за нищо. Много съжалявам. Тук беше един хубав борчески град. Не го знае града на Сотева и Божи Сливен. Всички работиха, всички имаха пари от мало до голямо. Сега никой няма парички. Най-бедният град може да се каже в цяла България. Всичко завятър. Лъжа, улици разкопани, всичко се пир. И никой не обръща внимание. Градът е в руини, сами го виждате. И сега нещо се прави, но дали ще се направи, до кога не знам. Това е, аз съм отвратена. Никой не можеше, а и не искаше да си представи, че златната глава Лечков ще се превърне в новият Капо ди Тутти Капи, бос на босовете. Хората дълго си затваряха очите и не искаха да приемат, че същия този човек в последствие се забърка с наркотици, поръчкови убийства, проституция, пране на мръсни пари и кражба на милиони от еврофондовете. Направи се хотели, пътища. Мисли само за него, се строи и чуди са какво да се построи. Отде ги взема тя с пари, пък улици, дупки, работи, тук всичко на нищо не е. Че Сливен никога не съм предполагал, че може да е в този състояние изобщо. Защото не мога да го позная. И стана вече 2 години. Пък за кварталите да не говоря. Цялата мала, както Лечков постъпил, в малата за сега не е направил нищо. Улиците са разбити, асфалт не е направен, шахтите задръстени, канализациите са задръстени. Ние искаме да ни обърнат внимание да снимате всички шахти и улици. И тук има най-голяма безработица. И за водата нямаме вода да си мием децата да отиват в училище. Много е мръсно в квартала. Епидемии ще пламнат от тука и седи няма да се отървем. Не, то не, и хората избягаха. Сливен, какво става вече? То няма нищо. Тя бъде по-добре от Сливен. Макар че сега седнали и ходят да работят в Ямбол. Общо взето града си умира. Това е положението. Много беше тежко за българите да приемат истината, но за съжаление Лечков дори не се опита на практика да я опровергае. И продължаваха да достигат до нас само нови и нови информации и потвърждения за тъжната ни истина. Както всяко едно друго нещо в община Сливен, и проблема с парите, било то от европейски средства и фондове или от бюджета, потъват в бездънните джобове на кмета Лечков и неговото обкръжение от фирми. Сливен е типичен град, в който действа мафиотска структура с организирана престъпна група за източване на бюджета, начало на която стои кмета на общината. Ние алармирахме правораздавателните органи още в февруари месец миналата година. Изпратихме писмо до министър-председателя на Републиката Бойко Борисов, до главния прокурор, до министъра на вътрешните работи Цветан Цветанов, до председателя на Народното събрание, до всички комисии в Народното събрание, най-вече Комисията по корупция. И резултат никакъв. Дадохме пресконференции тук на местна почва и в Българската телеграфна агенция, като журналистите, които присъстваха, имаха възможност да получат касети, дискове, схеми и всички материали, които указваха какво се случва в община Сливен. Каква перфектна схема е разработена, за да може да се източват общински и европейски пари. И резултат и отзвук никакъв. Вместо да се потърси сметка на кмета какво прави и защо разорява тази община, министър-председателя играе с него футбол. В нарочена среща в Сливен на местна почва
Цветан Цветанов гласно изказва подкрепата си за този кмет. Община Сливен е в бедствено положение. Тя е доведена до това положение благодарение на едно некадърно, но в същото време и добре пресметнато престъпно управление, което се ползва с протекцията на бивши ченгета от Държавна сигурност, което се ползва с протекциите на силови мафиотски групировки в България, чиято единствена цел е чрез управлението си в общината те да правят бизнес. След спечелване на изборите през 2007 година бях избрана за председател на Комисията по оперативен контрол и контрол на решението на Общинския съвет, комисия, която трябваше да направи така, че дейността на фирмите, които бяха към общината, да бъде прозрачна, всички общински съветници да знаят с какво се занимават тези фирми, но получи се така, че аз изпълнявах постоянно тези задачи, които ми бяха възлагани лично от кмета на град Сливен, както и от председателката на Общинския съвет, която в последствие стана депутат в Народното събрание и председател на партия ГЕРБ в Сливен. Бях принуждавана като общински съветник, като председател на тази комисия, да внасям в Общинския съвет предложения, които не отговаряха на действителността. Трябваше да бъдат ликвидирани няколко общински дружества с 100% общинско участие, чиято дейност и чието активи трябваше да бъдат взети от кмета на града и от неговите фирми, близки до него, за да могат да извършват определена дейност. Участвал съм в комисия, която беше излъчена от Общинския съвет и приета да направи проверка на капиталните програми на община Сливен. Комисията установи огромни злоупотреби с европейски и общински средства. Установено бе наличието на група от лица и фирми с управители Евгений и Коста Петкови, които са подставени лица на кмета Йордан Лечков, чрез тези фирми от капиталните програми на общината за строителство, озеленяване, сметосъбиране, сметоизвозване, се източват средства, които отиват в сметките на кмета Лечков. С натрупания финансов ресурс се строят хотелски комплекси, закупуват се апетитни общински парцели, към които вече са проявили интерес инвеститори. Парцелите се закупуват от поставените от кмета фирми и се предлагат на инвеститора. Един такъв парцел е в квартал Дружба в град Сливен с площ 8938 квадрата, който е обявен за продажба от общинска администрация, продадена на фирма Лукском ЕОД с управител Евгений Петков. Същата фирма е близка на Петър Лечков. Схемата работи така. Същият парцел се разделя на две части. Едната част се препродава на инвеститора Penny Market. Сумата, която заплаща инвеститора, надвишава сумата за